Айде, чао, бастам първо кичеки. Как бяха, че бяхме инфекции? Кажи кой какво? Да, те по 20 лева. Тели? Окота с на клас 20 лева. Мамаски асенески роми на клас войда 20 лева. И петрески роми войда 20 лева. И мустаски роми на клас 15 лева. Да са живи и здрави всичките. Какъв кичек ще желаете? Бърз кичек. Момчета, нещо бързо, ако обичате. Кучигас! Няма лошо! Ючека! Кучигас! Гота! Али, чекай, тениска, тениска! Арде! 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 Айде! Так! Так! Поручка, линейка, специално мамалски асенески. Оригинала, обаче, оригинала. Айде, кота! Така, следващите, ако някой мисли... Първо хичека! Милионерче! За милионерче, бе! Милионерче за милионерите! О, айде! Специално за батите си милионерчето! Милионери! Яша! Милионерче! Орашкос на клас 20 лева, дай живи здрав промняса, похордън са, конукен са, от зимница. Айде, айде, давай, давай. Момчета, ако може оригинала. Айде! Айде, ние сме оригинални и запечатани с Бантеро! И специално за Симеон милионерчето!
se подигравайте, давай, давай, да ти по-дълбоко имаш пари. Давай, давай, не се съжалявай, ти си парания, не се подигравай. Това са мошеннически работи, не там, не там. Давай, давай, бръкни по-дълбоко, имаш пари. Давай, давай, не се съжалявай. Специално за моя брат Георги, неговата дъщеря поздравявам. Айде, Ръчена и ние го върви той тук, ако обича. играчо, хайде, хайде бе, Осмарко, хайде, хайде бе, играчо, хайде. Раз, два, три, Номредно си ти, 4, 5, 6. ти си добър шеф. Раз, два, три. Номерно си ти, 4, 5, 6. Ти си добър шеф, има си парички, даваш ги на всички. Има си парички, ходиш по женички. Хей, хей, събира, хей, хей. Специално за видеооператора. Видеоблизнаци. Професионално видео и фото за снимане. Давай, давай, бръкни по-дълбоко, имаш пари. Давай, давай, не се съжалявай, ти си паралия. Така, мобричителски и сменески ровни. 20, 40, 50. Да е жива и здрава, по хорда са, по рома са, по борен са. Какъв кичек ще желаете? Една хубава песен, момчета. Коя песен? Вие ако може на... Баталю. Sevmek çok zormuş. Ачо, скаманге парс 10, 20, да е жив и здрав, промня са по хордън са и той. Какъв кичек? Добре, песента да остане. Дяденчо, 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 дяденчо. Ağlayamam çok zor. Her gün seni kaderinden dileniyorum. Bir dilenciyim, senden aşkı dilerim. Дяденчо, 10 лева да е жив и здрав, помокен са, промня са, по комшадън са. Alay edilen Баталю! Ако може, умолете малко. И алюски чай. 20 лева да е жива и здрава, къда да са, пидя са, пъса стъжин са. Кой ще обича ти? Омечка си гопа на кина. О, с колачи костюмчи, да са живи и здрави. О, с колачи кукла, да. Да са живи и здрави. Çavalım, daydin küçük koraba.
Grisa. Barula. Aşım barulata. Aca, o Raim, o Canes, cadê isso aí? Ah, aí grite, essa na tancinga. Are mucheta pona blisco. Ало, диджея, да моля. До сега нищо не съм чул от тебе, батка. Нещо искам да направиш. Ти си диджея, батка. Нещо трябва да направиш върховно тук, да ни е приятно, да я разселиш и тук да играеме. Да ни стоим по масите, батка. Ти не може да не направиш кева. Пусти си той чипичеци, направи си там музиката. Ти има и също, батка. Ти като се пуснеш, аз да не искам. Хората те искат. Давай, какъв кичек ще е? Сам за момент. Коли Магарито. Коли Магарито, 10 лева да е жив и здрав. Охана ми скоро. Охана ми скоро. А карто лава. Унико веческо састро, да е жив и здрав. Hadi bakalım kaynamalar sizin için geliyor. Tempo. 10 leva da je živ i zdrav. Sedinale, nadile, nadena, şükür kalin mutli civale, mutikle, mutikena, leserne kizola. Искам бая заю. Нали искаш да искаме? Дай бая заю. И специално за отракания, оригинално избрано за отракания. Чека, зайо, байо. Най-вече за отракания. И отново, и пак за отракания пич. И най-вече за отракания. И само за отракания. Чат, чат. Пас, пас. Чек, чек. Чат, чат. Давай на парада се продължава кичека. Специално за отракания пича цяло крещери. Чек, чек. Радио Хрущеве. Радио Хрущеве.
У Николай Чоздала, 20, 40, да е жив и здрав, поромня са, похорден са. А кънески роми, 20 лева, да е жива и здрава, вой да порому са. Остевкос, 10 лева, да е жив и здрав. Някой друг остана ли? Кичека да продължава, момчета. Çavalım kızılmış ki. Haydi специално кızılmış ki, дай. И специално за Николай Милионера. Haydi момчета да видим за кичека. Дай, чак, пас, чек. Зънгърдак. Така, кой остана? Омучес. 10, 20, 30. Да е жив и здрав, поромня са, похорден са. Момчета, отракали е кичек? Аде специално за отракания. За най-вече. Най-вече и само за отракания, пак и отново за отракания. Да го видим кому е да прави на този кичек. Кичека от тракерите от село Хрищери. Чека, така ще го кръстим. Чак. И специално за шпикера и съпругата му. Че? Мерси, много за това. Шак. Специално за отракарите. Група отракари от село Хрищери. Не е вярно, град Хрищери. Той стана квартал. Улица. Шак. Шавалın. Haydi be Rabda, haydi. Sada da idem como da praxe.
чела, 20 лева, да е жив и здрав, похорден са, поромня са и така да продължава. Чавалът, ако може лилейка. Дай, я шаваря па! Айде линейка! Хоу, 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 хоу! Познавам ли те, ма? Познавам ли те? Откъде си ти, ма? От България. Ми връчетка е койна. 10 лева, да е жива и здрава, борому са, пидя са, падада са, похорден са, къв кичек? Линейка, кичека да продължава. DJ Точко Микс. Така, благодарим ви. Ало, жена ми, не моята намеря, губиш ми се пред очите. Я да ти видим големите пари на тебе, ма. Айде, дай да те видя. Я. Чакай да видя тук коста. Та, жена ми. Я. 10, 20, 30, 40. Да си жива и здрава, ма жено, ма с мене. Къв кичек ще желаеш? Момчета, ако обичате токчето, айде, специално за моята жена. Ще сложа новата рокля и най-високото токче и ще сложа безценната маска, която крие сълзи. И тази нощ ще изляза и за теб ще забравя и ще загърбя нещастие и сълзи и Бога, поне за сега. И влизам в бара и паля цигара, а ти си отсреща и гледаш надежда. Поглеждам към някой и ти го поглеждаш. Усещам в тебе гореща тревога, а тази до тебе поглежда надменно. От тя те целува, от тя те прегръща, а ти мълчаливо ме гледаш и мислиш как успя bijou като мен да изпуснеш. Ще си намеря и някой и ето вече го правя, а ти ще чакаш, ще искаш, се молиш за капка от моята любов. Но вече няма да има, било каквото било е. Не разбрах и че вече... Специално за шпикера е неговата фамилия! Оригинално избрано! И влизам в бара и паля цигара, а ти си отсреща и гледаш надежда. Поглеждам към някой и ти го поглеждаш. Усещам от тебе
Специално Божантрски, Гошовски и руски ровняки. Песента звучи за всички влюбени гълъбчета по света, които са. Еми, Yabancıya uyuyor